Ой, заболявам. Това е Ради. Да, това е Весел. Сега ще ви заведем на една хубава разходка по любимата ни пътека. Отиваме на Витоша. Там сме подготвили една изненада всъщност за Ради, тя не знае. Надявам се да е хубава. Ще разберем. Вярно ли е тази шега, че от Витоша по-високо и трудно няма? Шега, Весел, обаче без яке не тръгва и никога, понеже няма ниска планина. А за летене? Еми там няма значение колко високо планираш да се дигнеш, добре е да си екипиран. Е, ти облаци видиш и като те смукнат, могат да ти стегат до 10 км близо. Затова е добре да си подготвен. Ради тебе, кой те запали по природата като цяло? Имаш ли спомен? Предполагам, че са моите родители и моят дядо. Целите ми детски лета ги прекарвах в Рила. С месеци изкарвахме там. Дългите преходи бяха детския ми кошмар, а пък после станаха най-голямата ми страст. Мислеше, че любовта към природата се възпитава. Определено смятам, че са тясно свързани. И това не означава, че трябва да се подценява сложността и добрата подготовка, правилната екипировка. Всичко е едно цяло, свързано. Викаш само с любов, без знание не става. Няма да стигнеш далеч. Имаш ли спомени на някое място екипировката наистина да те спасява? Да, например на ултрамаратон насред лятото ми се е случвало яке да ме спаси от замръзване, от хипотермия. Вау! Мен пък ми се случи веднъж август месец да ходя в Пирогов с измръзване. Те ме гледаха като космонавт. Аз си бях тогава на 3000 нещо метра в един облак. Премръзнах август месец. То ред на мисли, ние съвсем наближаваме едно място, за което ти сигурно не си очаквала, ама ще ти предам първи урок как да полетиш сама. Надявам се, че няма да дадеш задна. Не знам колко добър учител си. И сега ще разберем. И аз колко добра ученичка съм, разбира се. Значи първото нещо, което трябва да локализираме вятъра и да се затичаме срещу него. Ти можеш да тичаш, май. Да, повече тичам, отколкото летя. Чувал съм. Виж, тук е пълно със щъркали около нас. Надявам се, ще ни покажат посоката. Да не стане само тичане с крило. Еми, сега ще се разбере. Аз мисля, че тук е добре. Я да видим къде е духа. Ради, ще трябва много да тичаш. Тихо е. Браво, Ради! Браво, Ради! Браво, Ради!